Здравейте хора, аз съм TechBG и това е епизод на нашето Minecraft строене на Survival на Creative на Flat World на Minecraft Pocket Edition. И да, нека да започнем. Ето аз вече съм кръстил света, TechBG World YouTube, Create World, така, там има животни, така. Ето това са всички неща в инвентара, в момента които са ми. И смятам първоначално да отида да ги избия на животни там, където са. Добре, така. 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 Добре, не да пусна и аз един лук. Ето го лукът. Да, вече няма да ни пречат. Да. Аз трябва да хвана таблета. Да. И хора, нека да започваме. За начало бих искал да направим нещо малко. Малко нещо искам да накарам първо да добавим една тупка. 4 половина, така. И това, което искам да направя, е един кладенец. Така. Толкова смятам. Айде ще бъде 3. Така. Нека да е 3. Така. Нека да влезем вътре. Така. Не ме е било, честно казано, много строенето. Така, нагоре. Идем този лък и хващаме един такъв блок. Така строя аз кладенците. Така. Да го махаме, така. Така, да го махаме. Захмахаме го. Айде бе, щупи се. Моето изобщо не прилича по принцип на кладенец, ама... Така, хоп. Айде бе, стига си не лагане, бе. То моето няма да е честно казвам такова, да? Опа, паднах. Така, вижте сега. Кое смятам да изобразя. Така. Ами защо се ми се сменило оръжието за това? Защо ще да стане? Така. В смисъл да. Тук да сложим. И да, като за начало, това ще бъде първи епизод. Всеки епизод ще построявам по едно нещо. Или пък не, ще го направя по-интересно. Така. Те са тия бе. Когато ти трябва винаги ги няма. Да, не е така. Да видим тук ли, не е тук. Не е така. Мисля, че трябва да е тук. Да, ето го. Как го намерих.
Нагоре бе. Така. Така. Къде нагоре? Така. Аха. Така, хоп. Първо ще го разделя това на две части. Първата част ще построя кладенеца. Така. И да ставам. Да видя това тук леко да ми трябва да е тук. Не, това ще ползвам. Намали надолу, така. Намали тя отгоре. И така. Това как отида чак там? Това е някакъв хак. Абе. Нали после много щупа. Това е гаден бък. Трябва да си оправят. Така. Ако ще се чуди се това изобщо не прилича на кладенец. Така. Такъв. И ако не забелязах се, тук има една дупка, която пада нагоре. Така, която е надолу. Тук сега ще пусне на вода. Защото съм готин. Не като някакви хора. Чувам сега си изобщо не съм готин. Така. Искаме водата. И то си тече. И да, хора, това ще от мене. Айде, още маличко. Вижте какво ще да направя. Много набързо. Така. Да, това няма да стане. Чакай се така. Така. Не, така. И да, хора, готови сме с... Това изглежда твърде грозно. Така. И да, хора, като за начало първата част е готова. И да, хора, това е от първата част от първи епизод. Така че до скоро, до втората част.